Здравейте! Това видео е за секционна ажурна плетка с красива текстура и добре балансирана структура. Плете се в 6 бримки и 2 реда. Плътната секция е от 3 бримки, жартиерна плетка, а ажурната секция е също от 3 бримки. На мострата имаме и 3 допълнителни бримки за симетрия и 2 крайни. Започваме от опаковата страна. Първи ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и в жартиерната секция плетем 3 лицеви. След което правим наметка. 3 заедно опаково и наметка. И повтаряме 3 лицеви в едната секция, в другата наметка, 3 опакови, наметка, 3 лицеви, наметка, 3 заедно опаково, наметка. Плетем така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. От началото до края на реда в двете секции плетем само лицево. Представих ви ажурна мрежеста плетка за летния сезон. Подходяща е за блузи, топове и жилетки. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!